Страхът му от Господа на Ной му е помогнал и го е мотивирал да създаде ковчег на семейството си. Какво те мотивира днес тебе? Да обичаш Господа, да ходиш с Господа и да се грижиш за семейството си. Е много важно. Искам тази година да влезем в 2020 година с вяра и страх от почитание. В 2020 година. Кажи с вяра. И страх от почитание. И страх от почитание. В 2020 година. Да ходим със Святия Дух. Ходим със Святия Дух. Да ходим с Господа. Кажи да познаваме Господа. Кажи, Господи, как ще го направиш? Не знам, но го искам. Длъжни сме, проповедниците, но не и само ние, и вие, да слушате слова от цялата картина на армията. Не дейте да четете Библията и да прелиствате това, което ви хареса. Защото онова, което прелиствате и не ви хареса и ви изобличава, един ден ще ви потрябва. Марк 13:32-33. А за онзи ден или час никой не знае, нито ангелите на небесата, нито Сината, само Отец. Внимавайте! Ето го момента. Вижте, той казва, внимавайте с две думи, обърнете голямо внимание! И той го казва на християн. Бдете и се молете, защото не знаете кога ще стане времето. Да биш означава, внимавайте човешкия син, кога ще дойде. Защото не знаете часа. Какво означава това? Да взимаш под внимание кой ще дойде, кога ще дойде, защо ще дойде. Да се интересуваш какво е необходимо да имам, че като дойде, да не го пропусна.